Hasta. Ошибка. Три деня младите дружини как проха да бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12 пъти гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика, търчете, там осараите. И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах грамовно въздухът разпра. Вихърът отговаря с други и вик ура! И снов дъжд куршуми, камъни и дървие. Дружините наши оплискани с кърви. Пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват. Насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи, урловци.
като лъве тичат по старейши редут. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни веч да се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли нафърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Кът шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талзанците идат всички на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна горломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни шумещи. О, геройският час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят. Щикът се причупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрът. Пред цяла вселена на то славен ръд, с една смърт юнашка и с една победа. България сега цяла нази гледа. Тоя враг висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегнали да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата! Някой си изкряска. И труповете мъртви фръкнаха за вчаска. Кът демони черни на черни рояк. Кът урат, струпалят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели. Ведно да се бият живи умрели. И въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди. Желязото среща с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч. Като виждат харно, че умират веч. Но вълни по нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балканът щом буря зафаща. Спомня този ден бурен шуми и препраща. Славата му дивна като някой ек. От урва на урва и от век на век. Браво!